бъдещата ви професия? Кажи. Има значение за вас училището и учението в училище за бъдещата професия? Прави? Аз трябва в училище да науча много добре математиката и трябва да рисувам много добре. Да се научиш да рисуваш много добре, за да станеш дизайнер. Да станеш дизайнер на хубави дрехи, които да имат добър пазар. Да, Иван? И още това ще ни мотивира, ще ни направи по-умни за напред. Това ще ви мотивира да станете по-умни, да работите повече. Да е добра, дали е изпълнителна качествени продукти, а не дефектни. Вече имате определена подготовка. И другия ми въпрос е, вашата фирма, нека да кажем, че е фирма, след като произведохте 5 или 4 бяха дефектни продукти, какво ще стане с вашата фирма, ако така продължавате? От името на всички учители и директори на училища, които ви наблюдаваха и изразиха с ръкопляскане своето задоволство.